Знаете ли нещо интересно за конопа? Той може да промени бизнеса ви и да намали вредното ви влияние върху природата. Конопената хартия не е просто екологичен избор. Тя е истинска революция. 1 декар коноп произвежда толкова хартия, колкото 4 декара дървета и може да се рециклира до 7 пъти. Представете си как намалявате въглеродния си отпечатък, като използвате хартия, която абсорбира 12 тона въглероден диоксид на декар. Освен това, обработката на конопена хартия изисква по-малко енергия и ресурси. Тя не е просто екологична, тя е и луксозна. Естествената текстура и здравина на конопената хартия крещи качество. Представете си логото на вашата компания върху продукт, който казва «Ние се грижим за планетата». Използването на конопена хартия подобрява имиджа на вашата марка и показва, че сте социално отговорни. Служителите ви ще се гордеят, а клиентите ви ще го забележат. Готови ли сте да се включите в зелената вълна? Свържете се с нас в Конопшоп за персонализирани продукти от конопена хартия. Променете бизнеса си лист по лист.